да знам, че ще го ходиш при твоя приятелка, аз ще помоля сега да се разбъркат малко. Не малко да се разбъркаме, така. Не, да се разбъркаме. Не искате да се разбъркаме. Повече, за кой най-отзад, да не го хваща. Да, бей се мани. Не се играе пъпки. Че дундуркаш. 2, 4. 4. Раз, два, три. И кумата добре тогава. Раз, и два, и три. Нагласена работа! Знаех си да се начава, че тук нещо не е носено. Колкото ще да чакай. Ело, майка катастрофа. Айде! То от една сватба и годещана. Загласете се, уважаеми приятели, тук имаше. Знаехме, че така трябва да стане, знаехме, че така стана и наистина този път имаме и втори букет, който с много голямо удоволствие аз ще наблюдавам къде ще попадне. Значи още не Още не си спасен, още не си спасен. И докато направят всички булки тази вечер букета, няма да мърдаме от нас сега. Какво чакате още? Не сте жели? Ай, малко да